Здравейте, аз съм Макс Лаков и сега днеска играем на ТФ Team Fortress с моите приятели Иван и Кристиан. И Кристиан е в първия епизод. Миналия път, че съм аз. Да, миналия път беше той същия, от същата плът и кръв. Със същото да не казвам. Да. Я бърте да сърва, пичове. А ти просто джойни по мене. Аз да джойна от тебе? Това е много гадно, бе. Мали толкова странно. Това мат сега. Аз имам клип на Roblox. Браво. Ти джойвам, Крис. Аз пак Крис джойвам. И сега ме върви с един еф. О, много яка. Криси, че от кой отбор си? Синя. И аз. Горе на мен, ама няма на две фортли сме, ако сме на две фортли. О, аз съм безсмъртен! Аз съм безсмъртен. За малко. И аз не знам от кой да виждам, сега ще ми кажете. От мене! Кой е тебе? Кой е тебе? Максимилиан. Ама кой е? Добре. Що да се чуя кой е тебе? Много силен брат, Пък защо да влизам от силите, Защото всички сме от силите, Аз от червените. Не, аз не искам от червените, разбира се. Гледайте от червените и няма помощ! Аз съм пускам по стърпа. Край. Макси, чакай. Къде си ти? По сърфа. Снимаш ли кръг? Да. И хора, молят, в описанието напишете някой IP, някакъв сервер на ТФ, че много тъпи. О, здрасти, Кристи. Я ще такъв само снима. Magic Explosion! Гледате ли са? И аз го убих. И Magic Explosion! О май гад! То пак се родила. Яко? Аз съм довърнал съм. Абе, това съм аз! Къде сме? Иване, това съм аз! Къде сме? Това е Криси! Криси! Аз ще стана с пай и аз ще падна долу. О майка, падна! Сърфа! Аз съм много бързо сърфа. Аз Накрая стигнах. ще падна. Хело! И сега някакъв кетка. Да, някакъв кетка. Аз там отгоре на трепите всичките. Дея. Чекай, не гледай. Крисе, хало, малер, макар. Сладка макар. И как се налака. А в морята хората после... Из Magic Explosion! Съм Пайро, се води по тавана, защото съм баба Пенка и сега, като съм в бана. Той ми каза, ти съм чил сетрите, бе! Те са от нашия. Кога ще се гледа? Как ми е селито? Зле. Помощ! Рукис, патър. Имам шоколадче. Баба ми е па. Ще те ръста
О, той има ръто дъли. О, той има ръка дъле. Да, някакъв тук хакер. Ще видите на клипа, че той има хакер. Напишете тъпа. Моля, напишете тъпа и ще можете да минавате сърфа. Аз съм невидим. Чакай да ти покажа моето пиене, готино ли? Аз нямам нищо. Виж ми работите. И като го минете, какво става? Па как го имаш там? Искам ли аз там? Много го искаш, Ваня, много го искаш. Баба Пенка. Аз искам! Криси, аз искам! Завладяхме го! След малко ще завладеем онова за сърфа. Айде отиваме на сърфа. Гледайте да не умрете. Що? Умирате не се сижите. Аз не знам кой пише да бъда, за да не умра. Просто съден ги за Бога. Аз пък съм не забит. Умрях! Умрях! Look my face, look the fancy. Пак умря. В файрото не се спря. Аз и тук се стоя и си гледам това. Ама ще бъда... Какъв да бъда? Скаут ли? Спай или такъв? Си решиш. Някакъв е притоп или джая. Той пък загуби човека. А ти ще смина такова. И хора, както виждате, те не лукват. Те не лукват, както виждате. Да бъда. Вирус я види ли? Вие колко сте играли с медика? С колко часа си играл с медика? Много съм играл с скаута обаче. Аз с инженер 7 часа съм играл с инженер. Аз с Спай съм играл 55 часа, 40 минути и 20 на секунди. Аз с Спай съм играл 25 часа, 25 часа, 29 минути и 22 секунди. Аз с Спая 50 часа, Ами като ли аз с колко съм играл? 22 минути и 1 секунда. Сега аз пък не видях. Влизайте от червените хора, влизайте от Не. червените. Аз съм от сините. Хора, от кой да бъда? Аз ще изтера рандом да видя кой ще ми съпади. Аз съм от сините. Рандом. Не, ти изтера, моля ви бъдете от червените. Рандом! Не рандом. Тера вратата за рандом, защото ти ми издет рандом. Ти къде си? От кой блок скъси? И още. Дари. Много ще имам най-добрия компютър. Моят няма и една година. Вашите имат 15 години. Моят има повече. Моя няма и един. Ами пусна Максим. Моя няма и 5 седмици. Айде бе, и мен си напусна. Не даде рандом. Аз да вече. Вече сме равни. Ай, стига да застанеш ти от мене, бе. Защото рандома ни е такъв. Защото вече не ни дава. Ти къде изчезна? Койкс! Някъде дето бих
някакъв от вас. Не си ме убил мене. Не тебе. Не, ти мене застреля, ама не ме уби. Забрави ли часовника ми? Няма, не съм те стрелял. Не е стрелял. Второ, аз минавам сърпа, много съм добър с скалата. Аз съм про. Офи, аз ще бъда скал. Медик е сплю. Като го миниш, какво става? Опа. Опа, аз пък ще капчър на флагата ми. Ая! Да. Мамо, добре де. Ма изпълнявам спокойно, не съм от че имам... То пък падна. Оф, добре де, си вика де. Приятел в скайп. Добре. Ади, чао. Ма, чао. Как може тако? Я сто... Кристо, на място, не ми килва, сто на място! Някакъв този. Как? Ти си зъл. Знаеш що? Що? Удряш хивата, които ядат сандвич. Сандвича е бог, както и хивата. Сандвич. Така че... За някакъв спайс. Помниш? О, пак ли бе? О, Ами хора, и сега ще се върна. Крис, стой на място! Стой на място! Стой! Ти се да дойде на място. Знаеш какво? Ой! Аз изчезнах! Аз изчезнах! О, пак падна. О, пак падна. Какво е ли? Не, това трябва. Ей, ще пак сега падна. И хора, върнах се. Давай, ти си такъв гадньор. Тук се забавлявам. Знаеш, ако няма дойде от твоето. Аз искам да кажа, но без повече не е честно. Какво не му е честното? Бива, хире са фан. Не мога да си го прости. Ай, тя. Жинко!
убия. И Гели, къси много под водичката, като бяхме горе. О, ние сме на много яко място. То пък ти ми изкели човека. То пък нека не се научи да не бие скалки. Аз не науча да играя с хиляди. А не би с скалки. Крис е ла при нас. Аз си стоя тук и съм пращил къде с проблем. Така ли си мислиш? Ние пък Криси, ние тук просто се веселим. Да ми бъде слушай човек, абе. Да веселите, аз също си мога. Къде си? Крис, къде си да ти помогна? Той зна да опи хинта с сандвичи. Къде е той? Ами, играта и падаш от малко. Къде като паднеш от църква? Знаеш? Чакай, дам, чакай, дам. Как се занимаваш с това? Дай сега, дай. Дай сега, много добре. Крисич, къде си? Давай. Не го пресвай. Аз го убих. О, не. И аз пак съм на любимото си място. Йее! О, Криси, здрасти! Къде да? Тук, много. Защо винаги някой убива някой, който е? Криси, айде! Почваме да се убиваме всички.